Кила, заповядай тук, идвай тук. Това извика бата Ямпо. Много яко кота! Много! Заповядайте! Дами и господа, в момента на гости имам при мен около 142 кг. 100 кила и Маги Джордана. Ти колко тежиш, Маги? Я кажи. 47. 147 кила изпълниха за вас пачето. Как скажеш това пачето? Пачето сказва моето лайне. Не ти те това. В какво съм седнал? Дай. Новия ми обор. Кила. Брадъре, ти знаеш, тесно свързани сме вече хеви метал и рапа. Да. Да ти кам. Заповядай, това е за тебе. Това е второто ни благотворително появяване по телевизията. Аплодисменти за добрите хора и за това, че правят така стъпка. Това дарение направо ще отиде в основно училище Христо Ботев, квартала Спърхов, в което аз съм бил ученик от 5 до 8 клас. С тези пари се надявам да им помогне колкото се може по-малко и там се отглеждат истински диаманти. Дами и господа, 100 кила. Благодаря. Искам да ви кажа нещо интересно за образователната система на основно училище Христо Ботев. Тя е толкова добра, че аз съм учил само до 8 клас и след това не съм учил. Това не го приемайте за минус. Това е плюс. Значи продължаваме сега да обясним още веднъж на хората, че по БНТ наскоро ти каза, че вече всеки, който кани в преданието, трябва да даде малко дарение. Ти ще даваш парите на домове за сираци, училища и въобще за младите хора. Нашите пари ще отидат в това училище. В Христо Ботев, квартала Спърхов, град Варна. При моя бивш класен ръководител. Роси, дай му една вода, че не млъква, бе, Кофе. Да, може. Благодаря ти. Вземе и пини една вода да каже и аз нещо. Така. Само да ви обясня защо е, понеже хората Пини, тя водата. Не е лоша водата. Хората знаят, обаче всъщност трябва да важно е. Важно е, защото с това действие се опитаме да лишиме присъствието на хора, които идват в преданията и обясняват с кого си ляга, какви гащи носи и какви глупости. Това го правят, защото хората си пълнят предаването с ненужна информация. Тя ги интересува просто предаването да дойде. А така, когато ги задължаваме да плащаме, ще вземат да мислят кого канят, защо го канят. Ние мислихме яко. Ние знаеш какво мислим пътна? Ти също скоро беше в някакво реалити, нали? Реалитите ли се правят повече пари или с концерти? Всъщност аз тогава бях много зает. И хората изявяха огромно желание да участвам там. И така се получи, че съдбата ми се усмихна. Но тя не ми се усмихна, защото съм роден по щастлива звезда. Усмихна ми се, защото много бачкам и работата ми е дала отражение до там в телевизията, че в един момент успях да направя сделка, която е много добра, няма какво да крия. Но къде по-големи сделки му очакват. Това, което мога да кажа, и то ти го казвам така за първи път някъде, знам, че има много слухове в интернет, но хората, които някога поне веднъж са им повярвали или са ми се сторил симпатичен по един или друг повод, че могат да се насладят на едно парче с едно много голямо щатско име. Ще запазя всичко за сега в тайна. Но стойте. Но имаме новина, имаме новина, която е тайна, дами и господа. И който не верва да провери в интернет. Тя новината е в тайна, защото аз съм от хората, които обичам първо да го свърша, да е направено и всичко да е готово. Всичко е готово, нали? Малко блафирам, не ви казвам това, което знам повече, но бъдете сигурни, това е за ваше добро. Искам просто тортата, нали, да бъде в ефектен вид, когато ви я предлагам. Кила, ако дадем още 100 кинта, ще кажеш ли, брат? За децата ще кажа всичко. Кажи. Не, шегувам се, разбира се. Това не става пари, това се е професионално, знаете. Просто искам всичко като го завърша. И знаеш, че ще се видим с тебе. Ние се настъпваме по столичните заведения вече, така че най-малкото да долу пак... да. Между другото, време е да се застъпим в заведения извън столицата. Да, време. Аз знам къде се заспи. Заведения. Последния път, ядахме някъде. Време ли ти за проби в киното, бе? Тук след малко ще говорим за сериали и така нататък. Чухме, че искаш да правиш автобиографичен филм. Не ти ли такива? Не се ли правят малко по-възрастни хора такива неща? Не, тя моята биография би дала повече хъз на много млади хора да видят, че ако си минус третия етаж, също има слънце. Защото ако им покажа на хората всъщност откъде започва моят старт като живот, повярвайте, да не казвам голяма дума, ама сляп да си ще прогледнеш, разбираш. Понеже ние сме все пак шоу, нали? Не трябва да сме много сериозни. Тебе момичета много те харесват. Ти харесваш ли момичета? Много ясно. Много ясно, как да не харесвам. Аз мога да се похваля, че съм
Такъв дето, сигурно съм спал с половината ви публика. О, ужас, тя е мъже! Ме тази правя. Добре сега. Ние не знаеш, имахме повече момичета миналия сезон. Ти си идвал тук миналия сезон, знаеш. Да, винаги са много красиви. Да, и вече не са чак толкова. Много няма ги. Чакай, докато текат следствените действия, няма как да ви информираме какво случи с бившите момичета на Денис и приятели, но от Северен ни издадаха специално разрешение да ви представим новите си секс попълнения. Следващото видео ви запознава с новата ни диджейка, госпожица Елена Андреева. Сега нека да го видим, тактувайки нервно с крак. Така. Здравейте, казвам се Елена, на 26 години от град София. От 7 години се занимавам професионално с аранжиране на цветя, с отглеждане на кучета, различни породи кучета и с езда. Най-голямото ми постижение мога да кажа, когато стана на 80, какво е. За сега няма такова. Формата си поддържам като ям много и то предимно мази неща. Много обичам език масло и също така обичам да се търкалям на канапето. Хората не знаят за мен, че в момента съм приемен стопанин на бъдещ куче водач от фондация Очи на 4 лапи. Ще отглеждам 1 година и след това влиза в същинското обучение. И един ден един сляп човек ще е щастлив. Харесвам романтични, добри, мили мъже. Възбуждаме. Всъщност малцина знаят отговора. Искам да работя в някаква организация, свързана с защита на животните, да спасявам сините китове, изчезващите маймунки, тигрите, които вече са супер малко. Искам да съм част от екипа на Денис и приятели, защото е пълно с интересни и готини хора. Това беше нашата диджейка Ели. Ето я. Браво, Ели! Това е Ели. Това съм аз. 100 кила, какво ще кажеш? Това дома на Маги Джанаварова на зрителите, които сега са включили. Уважаеми зрители, които току-що са включили от някъде, изключете се или се включите още повече. Маги Джанаварова, ти как попадна в проекта 147 кг? Принципно се случиха нещата много спонтанно. Аз много исках да направя парче с рапър. Така ли? И спонтанно случи. И Пъв Дани и Джези бяха заети. И аз реших, че това е единствения, нали, друг вариант и така се получиха нещата. Истината е, че много добре си паснахме с Маги. Очаквайте новите ни проекти. Се радваме и благодаря на всички наши фенове, които са подкрепили нашето парче Моето радио, което стана символ на позитивната хора. На това, че си имаш радио. Не, ние го казваме по-друг смисъл. Браве, голем си. Добре съм да питам, смяташ ли да се занимаваш с политика? В момента искам да изразявам себе си, имам адски много материал в главата ми, в тялото и в съзнанието ми. Ще си остана в арта, нали? Като говоря за материал, аз знам, материал говорим. Говорим за това, че искам да се изразявам и адски много работа имам в главата ми. Тоест няма да занимаваш с политика. Кажи не! Даже малко ще се върна към по-твърдите ме неща. Добре, може ли се прави стойностен рап от богати хора, ми кажи, за последно? Стойностен рап от богати хора? Да, може богат човек да направи готин рап? Вижте сега, рапа, нали, знаете, че е съвсем, нали, не, че съвсем много широко понятие R&B музиката, която е с най-големите газети вътре. Отделно богати рапъри, нали, става въпрос за Forbes магазин, там нали сеш кои са топа, там са ги слагали. Като каза за Forbes магазин, има ли те в тия 70-те българи кретени, дето става? Аз едва ли валя повече от
450 на месец, тъй че купа в Фокс магазин. Ти си като мен, брадър. Светлина и вода, бичес! Аз се уверя, че беше на гости. Чува ли си? Пробвай 1-3. Чува се. Много ти благодарят, много си як. Някой път, като ни падне пак рейтинга, ще дойдеш го дигна. Добре, само преди да си тръгнете, значи, преди си тръгнете да ти пусна една литературна рубрика, защото знам, че си изкуствовед. Секунда. Ти си изкуствовед. Аз съм по-слабия от двамата. Значи тя само като почне литературната рубрика и ти може да си тръгнеш веднага, без да я доизчакваш. Не, ще изчакам да чуя някоя нова дума, за да я включа в новия ми албум, бе. Дами и господа, с цел да повдигнем духа на 100 кила, да го направим до година да е най-малко 200 кила. Сега ще му дадем възможност да чуе нова дума. В нашето предаване може да чуеш нови неща. Нова дума, а тя е римата на Саламура. Бала Мура, гепи ме за ухото, както казал поета. Ето и най-новата ни рубрика «Литературата според нас».